Подреди си къщата, гръбни си шапката и живей. Книгата Най-доброто предстои ще ви разкрие как да остарявате смело, защото най-хубавите години са пред вас, независимо дали сте на 40, 50, 60 или на 70 години. Тук авторът, доктор Кен Драк, ще ви покаже как да се отърсите от предубеждението и погрешното схващане за устаряването. Защото именно това е периодът, в който човек може да се наслади на най-доброто от живота, без да допуска грешки и присъщи за младежката несигурност. Кен Драк е доктор по психология, писател, лектор и мотивационен консултант. А книгата му Най-доброто предстои ще ви разкрие как да поемете по пътя на смелостта, за да достигнете до нови и нови хоризонти във всеки следващ етап от живота си.